Споделих си видеото в YouTube и хейтерите от Facebook решиха, че ще се включат и ще ме нападат за това, че някой ме бил грохтял. Едва ли не в съседната стая. Че морето ме викало. Още не чувам морето да вика. Ама може би някои от тези хора го чуват. И още такива коментари, които просто... те повдигат много този пост, тези видеа, между другото. Трябва да сме благодарни на хейтерите. Винаги съм казвала, че трябва да бъдем изключително благодарни на хейтерите, защото те всъщност правят известни нашите най-обикновени видеа. По повод обаче тази случка бих искала да припомня на своите приятели, които отдавна следват моите профили, че в тази къща дори невярващите в паранормални явления станаха вярващи. Помните преди няколко години, когато с мъжа ми се чудехме, мъжа ми е абсолютен невярващ човек. Имайте предвид, че той е абсолютно невярващ човек на рационалното мислене. Човек, който до последно ще се съмнява. Но нека да ви припомня, че преди няколко години в тази къща непрекъснато се включваше водата в банята. Двете врътки се отвъртаха съвсем случайно, двете, без никой да ги пипа. Бяхме станали като детективи, през 2 часа се следяхме един друг, кой пипа тази чешма и защо така се случват нещата. В резултат на което платихме сериозни сметки към ВиК. И няколко пъти и викахме различни ВиК майстори и водопроводчици, както познати, така и непознати, намерени в интернет, за да ни кажат какъв е проблема. И въпреки това всички ни казваха да си ги викнем поп. Но това не се наложи, защото ние просто не живеехме вече там. И си изнесохме оттам. И докато тогава наистина съм смятала, че тези неща, аз си изнасям, те спират. Сега представете си с каква изненада установявам, че всичко друго се случва, ама не са изпрели. И сега за тези, които не знаят, ще прикача към това свое видео, другото видео, в което съм разказала историята за чешмата, заедно с видеодоказателствата за това какво преживяхме тогава. Сметката тогава беше от порядъка на, мисля, че около 150 лева за вода или нещо такова, 160 глупости. 160 лева вода платихме тогава. И така не се установи от какво е. Както си течеше вода, така изведнъж, както си беше започнала да си тече, спря. Не знам, видеото май ще го оставя за в края. Видеята, те са 2. Исках да ви допълня просто, че ние си мислехме, че ще приключим само с 3 пускания на водата, обаче, за съжаление, това нещо започна да се случва и през деня, когато нас ни няма и ние сме на работа. И понеже аз до края ще търся логичното обяснение на цялата ситуация, започнах да звъня на майстори за този случай и да ги моля да дойдат да проверят крановете на чешмата, да проверят веригите, изобщо всичко, което може да се провери вкъщи. Звъня на момчето, което наскоро монтира, понеже тази чешма е съвсем нова, звъня на момчето, което наскоро я монтира и го моля буквално да дойде вкъщи, за да провери крановете. Човека идва и аз след като му показвам клипчето как водата сама тече, което ще ви покажа и на вас. Момчето ми казва, човек, това трябва да е са поне 10 бара налягане, за да тече по този начин и така да тръгва сама и да се отвърта сама. Норче, съвсем сериозно ти казвам, викни си поп. 2 от дните мъжът ми излизаше след мен, така че аз просто се опитвах всячески да го дам на негово забравяне. Всячески. Обаче той отрича да е той. Няма как, разбирате ли, няма как да е без човешка намеса, няма как да се случи това нещо. Другото необяснимо нещо е, че просто това се случва, докато нас няма вкъщи, спим и входната врата, плюс всички прозорци в къщата са затворени, няма откъде кой да влезе. Разбирате ли? Също днес се навършват едва 40 дни от кончината един приятел, който съвсем наскоро почина. Бях помолила дъщеря му да слага чаша вода, защото вече започнах да търся нелогичните обяснения на цялата ситуация и си мислех, че може духа просто да е жаден. И това да е някакъв начин да дойде
моят приятел да ми покаже, че има нужда от водичка просто. Слава Богу, неговите дъщери бяха много разбрани и след като им показах видеята, се съгласиха с мен, че има нещо наистина много необяснимо и започнаха да слагат вода над леглото. Но въпреки това, ситуацията продължи да се случва при нас. И сега търсиме другите, нелогичните решения. И прилагам на вашето внимание самите 2 видеа, да видите, че просто не си измисляме. Не си. От тук я чувам. Ето, влизам си от дома. И пак. И хора, гледайте какво. Току-що се прибирам от работа, вижте. Още не съм си свалила картата. Вижте какво заварвам. Ето, показвам ви. Пак топлата вода, до края отворена. 2 врътки. Не знам вие какво ще кажете, но ние вече търсим, както ви казах, необяснимите неща тук. Искаме да знаем какво се случва, кой е решил да ни посети, кой е толкова жаден, кой иска такива неща да се случват вкъщи, а за сметката на края на водата просто се притеснявам от това, което ще получа. Сега мъжа ми една вечер си правеше труда цяла вечер през 20 минути да става да проверява дали чешмата е затегната и на 2 от 3 пъти казваше, тя сама сякаш изпуска, сякаш сама се разтяга. Обаче как сама превърта по този начин, при условие, че на мен ми трябва буквално да вложа супер сила, за да отвия врътката. Аз не ме е страх, но нямам обяснение. Нямам. Кажете какво е вашето обяснение. Кажете. И пишете в коментари. Вие може би просто имате някакво, може нещо друго да ви хрумне. Може да ви хрумне как да се справиме с това. Аз вече търся отговори. Не знам. Просто не знам какво става. Та пишете, харесайте, последвайте, просто за да може това видео да стигне все пак до повече хора и те да знам да дойде някой да вземе да обясни какво се случва. И последното нещо, което искам да кажа е, че вече съм говорила с техник и са ме предвидели за камери и мислиме наистина да вземем да сложим една камера в случай, че това нещо продължи. Защото, нали се сещате, сметката ни притеснява. Целувки и до скоро!